Моля за внимание. Здравейте всички приятели на Иво. Много се радвам, че сте тук, за да открием неговата изложба. Иво не е от художниците, които правят изложби толкова често, така че в истинския смисъл сте на събитие. И Диана Драганова ще разкаже повече за изложбата. А пък всъщност вие виждате картините, които говорят най-много за времето, което и го е посветило на изкуството. Благодаря. Сега ще кажа няколко думи за Иво, за Отвъд е нарекал новата си самостоятелна изложба в галерия Сейдика художникът Ивайло Леков. Живописните платна на автора са създадени през последните години и представят посоката на търсене и изказ, която той последователно следва и развива. Обединени от магията и силата на цвета, картините на Ивайло Леков ни връщат към спомени и възпоменания, напомнят ни за места и събития, за състояние на безвремие и носталгия. Деликатен и вглъбен, авторът разкрива пред нас своите много лични живописни образи. С особена лекота и доза мистика, художникът създава богата на нюанси и цветни преливания живопис, която структурно сложно вибрира и насища пространството с творчески заряд и състояние на непрестанно движение и промяна. Названието на изложбата Отвъд насочва вниманието на зрителя към невидимата граница, която трябва да преминем или да разгадаем, за да достигнем до смисъла и да почувстваме емоцията и силата на неговия визуален език. Живописта на Ивайло Леков е богата на нюанси и преходи, на багрени петна, които ритмично пулсират и преминават отвъд строежа на формите. За художника пътешествието на цвета е израз на търсене и спонтанно усещане за динамика и свобода. Авторът се фокусира върху изграждането на абстрактни композиции, които са своеобразно естетическо преживяване и взаимодействие с неговата деликатна и поетична чувствителност. Картините на Ивайло Леков не разказват истории, те не развиват сюжетни линии, те по-скоро изграждат пространства и създават взаимодействие между емоционалния свят на автора и стилното изживяване на творбите, които ние виждаме. С тези последни думи искам да благодаря за поканата на Иво да открия неговата изложба, да му пожелая наистина много творчески успехи и разбира се тази изложба да стигне до повече зрители. Браво, Ивайло! Аз ще кажа нещо в момента. Ивайло устоя. Устоя. Не беше лесно. И отстоя себе си. Браво, Ивайло! Нямаше да дойде в този студ за друго, освен за тебе. Страхотен си! Браво! Браво! Никой да ме целуна, ме.